Светът на киното е пълен с незабравими истории, но има филми, които остават в сърцата на зрителите дълго след края на последната сцена. Днес ще ви разкажа за един точно такъв филм, затова ако искате да разберете повече, останете до края на това видео. Здравейте, приятели! Аз съм Жан, а вие сте с моят YouTube канал. Днес ще си поговорим за един от моите любими хорър филми, а именно филмът Последен изход от 2000-та година. Подчертавам 2000-та година, защото това е една поредица от филми, които до момента включват цели 5 части, а много скоро, през 2024-та година, ще излезе и Последен изход 6, който аз очаквам с голямо нетърпение. Нека обаче да се фокусираме върху първата част и да ви разкажа малко повече за нея. Пожелавам ви приятно гледане! Final Destination, или преведен още на български Последен изход, е американски хорър филм, режисиран от Джеймс Йонг. Сюжетът следва група студенти, които излизат от самолет, след като един от тях получава видение за ужасна катастрофа на борда. След като видението се сбъдва и самолетът се взривява, оцелелите обаче започват да умират един по един, тъй като смъртта се е върнала за тях и търси начин да компенсира факта, че те са избегнали собствената си съдба. Сега героите се опитват да разберат как да прекъснат веригата на смъртни инциденти, като разгадават знакове и обстоятелства. Но дали някой ще успее да се спаси от съдбата, това ще разберете след като изгледате целият филм. Последен изход съчетава напрежение, ужас и елементи на мистерия, докато героите във филма се борят да избегнат зловещата си участ. Филмът има доста продължения и се превърна в популярен франчайз на хорър жанра. С непредсказуеми обрати и сцени, които ви държат в напрежение, той ни потапя в мрачен свят, в който смъртта сама следва жертвите си. И така, скъпи приятели, надявам се, че днешното видео ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да му оставите по един лайк. Това наистина би значило много за мен и за каналът ми, защото съдържанието, което правя, е безплатно и единственият начин, по който вие можете да ми помогнете, е като го харесате или се абонирате за каналът ми с камбанка, или просто като го споделите с приятели в социалните мрежи, за което съм ви адски благодарен. Дръснете ми по един бърз коментар, ако искате да направя видео и за продълженията на този филм. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Ще се видим много скоро в моето следващо видео. До скоро!